kolegite. Da mi vi raspravljam sa koleškite. Učinite ni sa pobliski, male. I podprosili sa od всички виски. Ma nem šofir mata numereno. Oborotna i nelalizna. Радочите кефир ми се здраво, малеле. А от мой предомно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Година ще направя 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя 100, 200, 300 Барселона. Аз година ще направя 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя 100, 200, 300 Барселона. Всичките студентки са на тони пенки. Не бъди надута, дай си фейсбука. Дай, о, бейби. Дали имаш
Ținute colaните, хващайте мадамите, по две, по три, чак до зори, дай се върти до зори. Всички манекенки са на дъни пенки.